След докладите, които бяха представени в първата част, в това число и опит за лекционен курс в един доклад, да продължим сега с втората част. Съгласно програмата, между другото, айде няколко думи да кажа, въвеждащи. Значи, основният проблем, както знаем, на тънкостенните, на конструкциите от тънкостенни елементи, това е проблема свързан с огнезащита. Колкото по-неблагоприятен е коефициентът на масивност, толкова по-тежки мерки за огнезащита е необходимо да се вземат. Ето защо, точно според мен, следващия доклад е в целта на тази проблематика. Той ще бъде представен от доктор-инженер Димо Желев и е с заглавие пожароустойчивост и изчисляване на стоманени елементи с вълнообразни стегла за пожарни въздействия. Има думата доктор. Ще ви покажа осигуряване на огнезащита за една едноетажна подвижна сграда, решена с сини профил. Сградата има типично едноетажно КД. Основните ни изисквания за огнезащита идват от пожарните ни норми. Те ни казват каква огнеустойчивост се иска за всички елементи. Хубавото, че в тези норми от 2012 година се допуска критичната температура на елементите да се изчисли с еврокод. Критичната температура е температурата, при която елементът ще загуби способност при натоварването, което било при самото пожарно. И вече, когато знаем тази критична температура, така определена с изчисления, следва да определим подходящата огнезащита. Особеност при тези син профили, с които се говореше преди малко, е, че те са сечение клас 4. Полъс и тим отговарят на всички изисквания за клас 3, обаче тъй като стеглото е клас 4, то цялото сечение се класифицира като клас 4. Това е ясно. Изискване в Еврокод 3.1.1. Дефиниция за критичната температура е, казах, метода за определенето ѝ. В случая напълно удачно да използваме изчисляване по елементи, а именно всеки елемент се разглежда сам за себе си. Този метод позволява и определянето на пожарна защита в вид на реактивно покритие. Какви са изискванията на този метод? Имаме температурни градиенти по височина на сечението, именно температурата в долната му част е често пъти по-голяма от температурата в горната. Това нормите ни позволява да го отчитаме, като просто използваме коефициент на адаптиране К1 или К2. Най-често стоманните конструкции, когато са без лобирана бетонна плоча или без какъвто да е друг вид укрепване, имаме проблем с замятането и тогава коефициентите така или иначе са равни на единица. Температурното разширение от високата температура в профилите пренебрегва пред този метод. Граничните условия, това означава, че изчислителният модел, който имаме за нормална температура, може да го използваме, да се определим усилията и при пожарно въздействие, без да правим никакви модификации. Това е. Има в Еврокод 3.1.2 изискване за тези опростени изчислителни модели, с някои изключения. В полза на сигурността да се ползват същите изключателни режими и същите настройки за размеряване, като за нормална температура. Това ми е максимум. Сега ще опишем как се прави модел в крайни елементи с син профили. Както го правим за обикновена температура, така и за пожарно въздействие. Първо трябва да отчитаме деформациите от срязване. Това се
Това повечето софтуерни продукти го имат, така че просто трябва да се въведе. В случая това е използван робот за този модел. Тъй като градите са много високи, ексцентрицитета, който имаме, в случая показваме ексцентрицитет между столици и отста на градата, това нали е добре да се чете, понеже от хоризонтално въздействие ще влезнат нормално усилие в хоризонталната връзка, естествено с ексцентрицитет, те ще вкарат малко дължина в ригелите. И също важен ексцентрицитета между града и колона, като там нали, самият панел на срязване, връзката между града и колона се прави не с симпрофил, а с пълностенно заварена лист сумана. И той нали, си има метод за как се вкарва в модела. И друго изискване, което има в изискването от Zeman, е да се намали площта на срязване. Като ако се използва робот, това става автоматизирано. Само трябва да се зададе. Де факто това са всички изисквания необходими за направа на един модел с крайни елементи, както при обикновено въздействие, така и при пожар. Самите настройки за размеряване, в който и да е софтуер, дали се правят примерно в робот могат така да се направят, че да дават същата носимоспособност, както при аналитичното решение, предложено от Zeman. Какви са натоварванията? При пожарно въздействие според Българското национално положение към Еврокод 1.2 при нас се използва квазипостоянна комбинация. Това означава, че се използват само постоянни товари и оборудване. Няма вятър и няма сняг. Така имахме разговор с колеги, да не би в нашата норма да има някаква грешка. Може и да няма, защото по същия начин е в Румъния и в Кипър. Тук възможностите за тези комбинации са три. Едната е както при нас, само с квази постоянни товари. Другата е както е в Германия и в Франция. Там се взимат квази постоянните стойности, но се добавя вятър, като за вятъра се взима честа стойност. Именно вятър се умножава по 0,2. И разбира се, третата възможност е да се използват чести стойности, което означава, че се взима вятър по 0,2, взима се и сняг. Според самата комбинация за често повтарящи се стойности. Трябва да се вземат все пак, но предвид, че в някои държави снега е малко и затова влиянието му може би е значително. Както първо в Великобритания, където взимат кси едно, обаче снега трябва толкова малко, че няма кой такъв ефект. Следвайки си националното положение, което проектът в България, съм показал каква е комбинацията и какви са усилията в елементите. Имаме тези усилия. Разбира се, тук с пожарен анализ не всеки софтуер има модул за измеряване на такъв сечения. Робот няма. И затова съм направил една аналитична процедура, която следва изискването на Еврокод 3.1.2. Тук съм вкарал всички редукционни коефициенти на функция от температурата, тъй като сечението е клас 4, се използват редукционните коефициенти от анекс Е. Те се водят доста консервативно. Както се вижда, това е дебелата черна линия. Ако сечението беше клас 3, ще да се използва пунктира най-горе, което означава, че при висока температура носимоспособността пада много, когато сечението е клас 4. В случая нашето сечение си е клас 4. За дефиниция и съответно това е използвано. Определяме си условна стойност в функция от не само от неукрепената дължина, но и от редукцията на еластичния модул при температурата, така че се получава функция. С аналогична функция определена и носимоспособността на натиск на пояса. Така че носимоспособността на натиск намаля с намаляване на температурата. И се получава една такава функция. Тази функция е коефициента на използваемост. А именно усилието, което е константа, го разделяме върху получената носимоспособност и когато получим отношение единица, значи сме получили
критична температура. И в случай критичната температура тук за този конкретен случай е 670 градуса. С тази критична температура запазваме се и сега проверяваме и стеклото на сряза. За този вид гради липсват конкретни изисквания в Еврокод 3.1.2, но има достатъчно брой научни публикации, които логично следват същата логика, както и на останалите проверки в тази част на Еврокод. И по логичен начин е направена функцията, направено пресичането с рейти от единица и съответно, когато има коефициент на използваемост единица, сме получили и критичната температура, която в случая е 680 градуса. Така. За тази конструкция те са няколко вида профили, макар че процедурата е ръчна, този конструкции нямат много видове значения, този анализ става бързо и се вижда, че критичната температура варира около 670 градуса, което означава, че при достигане на температура 670 градуса, докато го достигне, конструкцията ще запази носимоспособност. Изисканата норма са 350 градуса, което означава, че нормата казва, че при 350 градуса конструкцията би загубила носимоспособност и тогава следва да я защитим. Но могат да допускат този изчисление, така че всъщност реализираме сериозна икономия. Като знаем вече критична температура от 670 градуса и има определен коефициент на масивност, който за този вид течение е много висок. Коефициентът на масивност е отношение на периметъра върху площта. Периметъра на всички части, които подлежат на нагряване. Пожарните бои, те са си тествани, имат си съответните ета сертификати. Те се тестват с стандартна пожарна крива, с пожарна крива с бавно нагряване, така че използването на метода по елементи, получаването на критична температура, спокойно може да използваме да се определи дебелина на пожарна боя. В случая с жълто съм маркирал съпоставка. При 350 градуса критична температура, което е първата колонка, покритието на боята е 2 мм, което е повече от дебелината на стеглото, на стоманото стегло. Но ако се направят пожарните изчисления, в случая съм получил около 670 градуса критична температура, то боята намалява до 0,5 мм, което е икономия в дебелината и 4 пъти, което е значително. Така. За всички гради има немалко наброй експериментални изследвания в интернет на пожарно въздействие. Тук просто ще направя съпоставка на това, което е изследвано от колегите в Чехия. В случай са използвали града WTP, което означава, че стъклото е 2 мм и половина. Това натоварване върху градата, което са приложили, е доста високо. При пожарно въздействие натоварването е по-малко. Така че резултатите са доста консервативни. В линии особености, кога стойност се припознава за критичната температура при пожарен елемент, на база на самата публикация, на база на информациите, нека си го приемам, че е на 15-та минута. Просто няма изискване. И съм направил съпоставка, че на 15-та минута критичната температура от експеримента е между 600 и 700 градуса за полоса и за стеклото. По изчисление сме 10% с по-ниска критична температура, което означава, че е в полза на сигурността. А именно, аналитичното решение дава по-ниска температура, отколкото експерименталното, но стойността е достатъчно близка. Тук е няколко конкретни проекта, по които съм предложил това, което доказах. Това е проект за едно голямо хале. При него критичната температура е около 600 до 700 градуса за различните елементи. Това хале е проект на един колега, който е сега тук в
в залата. Това е друго хале. Това е в тези халето, което е проект на колега, който пак е в залата. Аз съм под пожарна анализ съм го направил. И тук критичната температура пак е над 600 градуса в различните елементи. Това е халето, което преди малко презентирах. То е 650 градуса вече критична температура. И това е една друга пак едноетажна сграда, в която в момента работя, и при нея сме пак над 650 градуса критична температура. Така че въпреки различните варианти, критичните температури, във всички варианти, които са използвани син профили, се забелязва, че лесно може да се постигне икономия на пожарната с впечатление. Комбинирани подови конструкции. Това е много обширна тема, която няма да засягам пълноценно, просто ще маркирам, че за един обект, който в момента се разработва, има такъв вариант, по който не всички гради се защитават с пожарна вода, а както съм показал на малкия фрагмент тясно, градите по контура се защитават, а вътрешните гради да бъдат напълно незащитени, като после се направят едни специфични изчисления. Това нещо първо е видно в един голям експеримент на университета в Прага, а именно хората са тествали незащитени комбинирани син гради, като хората ги рейтват на R60, а именно градата е издържава на проекти на пожарно въздействие от кривата по ISO 834, доколкото се постига в експеримента, и издържава 1 час. Като градата е комбинирана с почвата и върху почвата си има натоварване. Но тук колегите не завършват с аналитична процедура. От колегите от Великобритания и Франция има предложен много голям наръчник с такава процедура, именно размеряване на незащитени стоманени гради, част от комбинирана конструкция. Основно метода, който прилагате от 50-те години, но явно пак вижда бял свят, а именно огъвната корена на плочата се редуцира с нарастване на температурата, докато стане на мембрана. Именно плочата провисва много и работи цяло много. Аналитичният метод има съответните изисквания на как трябва да са композирани водоскарите, как са направени възлите, изисквания за армировка, за бетон. Те са си специфични. Резултатът е ето това. Вижда се с лилавата линия е провисването на плоча. В случая тази плоча, която съм размерявала, е на отвор, градите са на отвор 9 метра, плочата провисва 600 мм, но издържа 1 час. Армировката не се къса и бетона не се смачка. И според изискванията на този аналитичен метод, онези червените гради от предишния слайд могат да бъдат напълно незащитени. Като разбира се, контурните гради ще бъдат защитени. Идеята е, че тук това ми беше интересно, а именно какви са перформанс-based изискванията. Това не съм сигурен даже как се преведе на български, но в сеизмичното инженерство имаме ясни изисквания при каква си степен на хоризонталното въздействие, на какви междуетажни премествания трябва да отговарят конструкцията. По този начин определяме зони за определяме дали ще понесе, дали не. В случая, в нашите норми за пожарни въздействия, според член 2, за осигуряване на пожарна безопасност трябва да е осигурена устойчивостта и съответно минималната огнеустойчивост е според таблицата за всеки вид елементи,
клас пожар. Което означава, че това приблизително 600 мм, което показах на предишните слайдове, нали, никъде не е индикирано, че е проблем. Стига, разбира се, нали, някаква житейска логика да може да се мине под него. Това до някъде отговаря и на изискванията в великобританските и в френските подобни норми. Друго, което съм подготвил, е за студено формовани Z столици. Те са с решение клас 4. При тях основни предимства са ниското тегло, но най-вече това, че често идват с готово покритие от изгодителя си, процинковани са, така че само се пробиват отвори и са готови за монтаж, което спестява, нали, доста операции и цена. При тях за устойчивост сложното е как да бъдат защитени. Коефициентът им на сигурност е толкова висок, че в всички таблици за пожарна боя няма такива редове. Идеята е, че тези елементи не са типични за нанасяне на пожарна боя. Тук съм представил набързо, просто каталози от няколко големи производители на такива профили, с които, нали, показвам, че те са от много високоякост на стоман, сдебелени от 1,3 до 3 мм, оцинковани са. В нито на тези каталози още не се споменава за пожарна защита. Все пак не трябва нещо да се направи по въпроса. Тук в една научна публикация има предложено едно решение, което представлява столицата се разглежда като нишка, работеща на Open. Това е доста аналогично на това с комбинираната плоча, която армировката работеше на Open. Тук просто нишката е с площта на столицата. Столицата няма никаква ъгълна координа, което е логично при високи температури. При високи температури елемента ще си единствената особеност на елемента, която му остава, на способността на Open. И ако го измерим като нишка, нишка, чието характеристики се променят, когато се променя температурата. Така че за този конкретен проект получих 400 мм провисване на столиците и съответно Open в тях стартира от около 35 кн до около 10 кн. Open, нали, намаля с времето, защото провисванията растат. Това не означава, че самия детал за прихващане на столицата трябва да може да понесе тези усилия. На полет са малки, обаче все пак трябва да се отчете, че при нарастване на температурата способността на възлите също намаля. Така че, нали, може би 12 кн на Open не е толкова малко. Да, тук съм коментирал, нали, че при ниски температури тези резултати са грешни. Грешни са, защото елементът ще работи на натиск. Но работи, защото температурата се разширява. Но той работи на натиск, докато загуби способност. Което обаче не означава, че това нарушава изискванията на пожарната норма. Там няма изисквания елемента, че проблем столицата да загуби устойчивост. Стане проблем, ако столицата се откъсне и падне на земята. В случай, като е размерена на Open и като самите детайли могат да поемат Open, столицата ще работи като въже относително. И благодаря на домакините за поканата и за гостоприемството. Да благодарим на... Колега Ангелов, знам, че не се поставя в ходи, но искам конкретния случай да обърна внимание. Харесва ми това на но едно невярно твърдение. Значи, градите с гофрирано стегло не са клас 4, а клас 3. Стеглото е с осигурена местна устойчивост и работи с цялото си стечение. Твърдо. Значи, повтарям, ако вие имате тънко право стегло, клас 4, но ако имате гофрирано стегло, то е клас 3, когато е осигурена неговата устойчивост. Професоре, много ще бъдем благодарни на това твърдение. Аз съм, нали, все пак това е важен въпрос, нали,
говоря. Може и други колеги да вземат отношение, които са запознати с въпроса, но това е принципно твърдение. Стъклото не поема никакви нормални напрежения, което означава, че стъклото е клас 4. Когато в едно сечение, който и да компонент е клас 4, то цялото... То не е предназначено за това в конкретния случай. Това е предназначено за друго. Аз също мисля като професор. Щом като не го ползваме за нормални напрежения, не бива да му вменяваме... Така, нека да оставим тая дискусия за по-нататък. Моето мнение е същото като на доктор Желев, защото класификацията е по отношение поемане на нормални напрежения, а въпросното вълнообразно стъкло не поема нормални напрежения, то работи само на срязване. Поради което, де-факто, тази класификация не може да се приложи към него въобще, поради което мисля, че колегата Желев правилно е възприял по-консервативното, а именно от гледна точка огнезащита да го интерпретира като клас 4. Това е моето мнение, но да продължим по-нататък. Следващия доклад е на колегата Василев. Пример за реализация на проект с прилагане на разглежданите до сега греди. Заповядайте, колега Василев. Надявам се, че това е едно от най-интересните, защото става дума за практически.